Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor. Преди да продължим, искам да ви кажа, че не съм сигурен дали днес или следващият път ще довърша играта. Така че ако не днес и ако искате да видите финалът възможно най-скоро, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И днес около 19.00 ще бъда на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. За всички, които са гледали през седмицата и знаят какво се случва с Игор, днес ще теглим лотарията и ще разберем дали ще има победители. Така че не изпускайте днешния стрим. Топ пич си тръгна. Окей, добре. Така, както ви казах, след като приключих с предният клип, разгледах картата и разбрах доста интересни неща за нея. Така, сега искам да ви покажа едно нещо, което открих. Тъй, знаете, че дълго време се чудех как да накарам тази пещ да спре да се зарежда. Тъй, ето от тук скачам на това дърво. Само че отнема наистина малко време, докато го оцеля. И тъй като това ми беше първи скок, разбира се, че не го оцелих. Така. Да пробваме втори път. Чайте да не вляза с пеща, че ще си изгоря много тежко. Опа. Е, нагорното трябваше. А, окей, качих се. Не знаех, че мога. Но! От тук дали ще мога да прекарам кутията? Не. Ще ми трябва първо кроубар. А, върху бензиностанцията беше. Май. Или там имаше нещо, не помня. Нарочно преди повече време разгледах, така че да ги позабравя малко нещата. Чини, че ако просто ги ръща, няма да бъде интересно за никой. Така, сега, как ставаше работата върху това ли се качвах? Да. Интересно е как върху бодлива тел мога да стъпя. Ето насам. И сега тук горе има генератор. Всъщност е било. Това е за ток. Окей. Чакайте да го взема цялото. Стана на кутийка. Добре. Тук има вход за вътре. Я чакайте малко. Добре, къде беше тогава кробара? Да не кажа лоша дума, ама май забравих. Къде изобщо съм го гледал този кробар? Сетих се! Само че за да го взема, първо трябва да намеря нещо друго. Така, оставаме това тук. Също нека си ги вкарам в колата. Ето така. Я да видим сега това за кроубара как ще стане. Мисля, че точно за него ми трябваше генератора. Обаче съседът се прибра в къщата си. Така че трябва да бъда внимателен. Опа. Влизам. Хило! Гаден гарван. Ще му... отворих му вратата долу. За да слезе, я да видим, тръгна ли си. Не. Дали ме видя? Идвам насам. И ето го кроубара. Хвана ли ме? Ах ти твар мръсна. Излитам. Добре, така или иначе исках да проверя какво имаше вътре в бензиностанцията. Та, нека го направим първо това. И след това ще помисля как се вади този кроубар. Ключа знаем къде е. Кроубара знаем къде е. Остана да намерим въжето. Дали пък то няма да бъде тук вътре някъде? Я да видим. Така, оставам този кашон тук или да си го взема, ама го изтървах. Добре. И... вътре има туба с гориво. Това пък за какво ми е?
И още една има. Добре, нека си я взема. Дали ако не ги хвърля в печката, те няма да гръмнат. Това трябва да пробвам. Охо, тук има някакъв контейнер. Реално тук не бях влизал. Още едно такова. И още едно. Добре. Ами, поне имаме 4. Тъй, че едното мога да го жертвам и да го хвърля вътре в огъня. А сега как да изляза? Аз ето защо не съм влизал. Може би от тук. Ще успя ли да се хвана? А, добре, окей. Имаме 4 бутилки с гориво. Този какво прави чак насам? Ето го. А, изрод. Това сигурно заради това, че всички къщи са замесени и той обикаля просто по тях. Къде ми е колата? Така. Оставям тази, тази, тази и тази е с мен. И отивам да я хвърля в пеща. Няма да видим какво ще стане. Дали ще експлодира? What? Да, ама не направи нищо. Те хората са го направили по-лесно, ама кой да се сети? А като скачаш бързо и минаваш през него. Което не знам защо е така. Някакъв бък явно. Добре. Сега трябва да обърнем тази ръчка. А! Оцелих я, ама не успях. Няма, това много ми пречи. Ма то ако го нямаш, аз ще я си вляза направо. Окей, дайте да взема нещо друго. Още конуси и по-малки предмети. Лакомство. Това ще си го взема за мен. Така. Хванах се. Хая! Чайте да си го става в колата, че си я досах. Защо се гърми, като има някакви малки облачета? What? Този ма ме видя. Хайде! Трябва да го обърна! Не мога ли да вляза просто? А, но мога да се залепя! А той отвори! Бак ти пича. Това беше толкова близо. Това ако го нямаше! Йес! Оцелих го! Разкарай се! Носи си го. Трябва да видим къде ще падне сега този пожарогасител. Къде отиде? После, гаден гарван. Оставям го и правя сейф.
най-важното. Така, след като съм го взел, вече мога да летя по-мъничко и да направя онова нещо с генератора. Така, вземам това, вземам това. Първото нещо. Съседа не трябва да си е в къщата. Опа. Я да видим. Чувам го тука някъде. Трябва ми втория етаж, за да извадя кроубара. Абе, всъщност аз сега с този пожарогасител не моля взема ключа. Я чакайте малко. Стойте така. Оставям всички предмети, вземам само него. Бързо. Чакайте. Бате! Сериозно ли този от пожарогасителя не се плаши? Не видях дали ще стане работата, ама... Пада температурата, пада. Ама... Той е гарван гаден, трябва да го разкарам от къщата му. Застанал ми той като някаква батка там. Така. Окей. Разопаковаме генератора. Забравих кабела. Да му се не види. Къде го забравих? Бързо да не го мръдне оттам. Къде е кабела? Моля? Къде е кабела? Аз по принцип бях сигурен, че съм го взел. В мен, what? А защо не се показа тогава? Абе... Каква е тази чупена игра, бе? Защо така бъгна? Можех вече да съм си извадил кроубара. Слезе надолу. Тихо. Така. Штрак. Това тръгна ли? А чайте. Аз трябва май да го пусна. Що не иска да тръгне? Аз си го взех обратно. Този дали ме вижда? Да! Чакайте, че съм с много неща в мен. Добре, защо не работи? Ей, брат ми, това е моят! Дай ми! Кабела, бе! Са... Вземи кабела! Ей, тарикат, бълха! Това тъпо нещо, що не иска да работи? Може би, защото гориво му трябва? Окей. Разбрах защо не иска да работи. Добре, че се досетих. Сега трябва да си върнем кабела преди той обаче. Тази туба е празна. Добре. Аз някъде тук бях видял друг кабел по принцип. Не помня къде обаче. Сега ще видя къде го е складирал. Лази ми по нервите.
Ще го буксирам, казвам ви, ще го потруша. А реално да, гарваните са там, дето предмет има. Чакай. Чакай. То да не тръгна ми краде и други неща. Ей, Балхар. Това беше много нагло, че дойде и ми го открадна. Ай, сега става празна туба, ще те го шибам аз с него. Как па ме видя, бе? Къде го остави? Шкафовете? Не. Избеснявам! Напиши си кода за тъпата стая. Давай! Не! Сега ще отидеш си седне. Излиза, май. Трябва да го видя сега. Да. На първият етаж в дясно прави нещо. Окей. То включи нещо. Я. Откъде го взе то съглушай, бе? То режеше нещо. Къде ми остави? Идиот в мазето. В хладилника, нямам думи. Как ще го оставиш в хладилника, бе? Този е побъркан. Добре. Вземам си кашона. Това ми трябва, за да го издухам, предполагам. Само няма да си падне. Добре, няма да издавам шум. Стойте. Я от тук аз мога да го гледам всъщност. Аз да гледам него или той мене да гледа? What the hell? Добре бе, в предният епизод почти не ме закача, днес... Явно са го оправили това. Не че е трудно, а е досадно просто. Защото аз така ли не че ще го направя? Дай сега ме видя. Влез! Герой, влез! Сетих се кога да вляза. Той сега къде е? Скрих се! Моля! Как разбра, че съм тука? Сега ще си изгубя всички предмети. Чай да ги оставя поне тука. Да знам, че са в къщата му, защото като ме хвърли... И те, разбира се, ще фръкнат като конфети насякъде. Ще те... Не. Ще те ритам. Ще те ритам в бъбреци да те умреш да ног... Подхлъсна ли се? Да си щупиш колената, дано наобратно да си ги щупиш. Вземи го фрак... What? Къде е кабела? Къде е кабела? Това моля го изблъскам. Да. Окей, падна. Сега. Големият проблем. Изчезна кабела. Отново.
То го разгорещява обаче. Ама аз съм по-силен! Нашият приятел се върна. Изчезни! А така, отива на разходка. Ми не, няма го този път кабела. Я да видим насам какво криеше. Тромбона и голяма работа. Ето го това, дето аз не мога да го взема. Мога да вляза вътре. Но на мен кабела ми изчезна. И не е като да го е скрил. Просто бъгна някъде май. А! Как? Моля? Окей. Окей. Штрак. На другата страна! Отвън ли остана? Май отвън. Така. Опс. Тук, откъде се качвах на покрива? А, ето така. Ето насам. И... Айде, де! Нещо много щупено се движи, героя ми. Така, ето го кролбара. Добре. Имаме развитие. Тук много бъгват нещата, обаче чайте да ги разкарам. Кролбар. Yes, бе, разгеле! Сега вече, например, мога да махна... Ето тези дъски от тук. И той се връща. Така. За да ми е по-лесно влизането, ако нещо се налага. И остана да намерим въжето и да взема ключа, който вече знам как да извадя с пожарогасителя и да махам предмети, но съседът преди това не трябва да го има. И така. Ами хора, както казах, може би днес, може би другия път, но явно ще бъде другия път, защото съседът твърде много ни бавеше. Другото, което е по къщите, има още предмети, които този път не отидох, защото тези са по-основните неща. И следващият път се надявам да го довършим. Ако искате да го видите възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!